Има една дама призрак, където никъде не е влезала в той. После, у нас се завежда в някакво шатово изменение, в което има една уста. Чакай, да не е от това момиче, дето с призраците. Да, момиче с призраците. Ама то се гина ли? То пак умира, но на място, където учила да се съживява, нали помниш как? Когато учила по нашата светлина. Отвънното. Да. И тя да учи по нашата светлина. Само, че има една друга жена дух. Не онази първата, която приличихме на Самара. Ей! Шегува се. Не са, продължай. Да? Има една друга жена, първата, която бе наробна. И да пък има една уста, която се отвори малочно ябълка вътре. Да. И момичето, като се прави тези ръцете, отиват ни вириги, които да я фащат. И тъй. И накрая фащат двете ръце, двете крака, но на уста пак се затваря. И тогава, като се отваря, вече няма око. Стига си ме записал! Не те записам, то спак. И после у нас се приближава, която някаква работа.